Скъпи приятели на Сираков ТВ, в момента ви показвам един мой стар приятел, с който сме се срещали по събори и на много места, който свири на гайда. Кажи няколко думи за тебе. Откъде си, приятелю? От Жребичко. От Жребичко. От колко години свириш на тази хубава гайда? Отдавна. Отдавна. Какви награди имаш? Награди имаш. Имаш. Да си жив и здрав, все така да ни веселиш. Окей. Okay.